Аз съм Gameplay TV, с мен Котрето и днеска това е втори епизод на Minecraft оцеляване, но той сега малко ще дойде. Хора, извинявам се, че вчера не му случих това скайпа, ама си изключих целия скайп и му го забравих скайпа, защото вчера, знаете, беше много късно. Ми се извинявам, че вчера не качих клипа, по-скоро днеска не го качих, а вчера го качих, така се получиха нещата. Вчера качвах клипа до 20:30 и си легнах тогава. Добре. Ей, човек, да знаеш да взимам факли и ще ходя в мината. Добре. Сега ще видя. Имаме 4 кол. Да, още малко да се изпече. Така. 4 пръчки да направя. Хора, се надявам на вас, ако гледате клипа, да ви лагва. Значи за мен ми върви с 14 FPS. Двадесет и 8 факли. Стига. И хора, може да кажете долу в коментарите какви такива. С какви програми аз снимам. Да, ето, той е тук. С какви програми аз снимам, защото се проваха с камтазията, ама тя пък прави файла някакъв син, аз не знам какъв, където YouTube не позволява да се качи. Опитах се да го сменя на някакъв друг файл, да не е този на камтазията, ми излизат други файлове, които не са такива снимащи. Ето аз съм с Diamond. Не са такива, са като Notepad. Такива записани и... Знаете, хора, неговия линк към неговия YouTube канал ще има в това в описанието, но няма да е в този клип, а в другия, защото той днеска ще му помогне да се направи YouTube канал, ще ходя в тях и ще му направим първия клип на него и на третия епизод снимане ще му го сложа. И знаете, този път ще има линк на скайпа му, защото той вчера забравих, че аз му забравих скайпа и така се получи. Човек, ти ще не с бутуши и каска. Напиши кит оръжия. Така. В мията. Да. Първото чудовище. Първите две. И това чудовище не умре. Колко чудовище? Кой човек идва още? Фъкинг. Не съм взел нищо. Просто бек. Наистина много са. Хора, за малко ще спра клипа на пауза.
Извинявам се, че прекъснах клипа, но... Добре, тук е Bones Danger. Ми звъннаха по телефона. И докато бех спрял снимането, да ви кажа, веждица го нападна. Човек... Да, и си само с бутуши. Знам си кит стар, бе, човек. Кит оръжия. Намерих. Айрон. Без искам онзи айрон, се ядосах и го фърлих. Да. И май пак се ядосвам да го фърлям, защото това е 4 айрон. И пак бех намерил 4 айрон. Сериозно. Само по 4 айрон аз намирам. Нега си човека съм. Да, тук е празно. Добре. Така. Но Бон си скачва по тази вода, бе. А хем съм се наспи и пусна го и. И дай. И с... където снимам и са ми лаки много. Така. Айрон, не. Дай го вземем. Че нямаме. Айрон. Хора, и се надявам да го чувате, защото ако не го чувате на моя компютър, ще го чувате, защото в момента аз не говоря както вие си мислите от компютъра, на който играя в момента. Аз говоря от лаптопа, защото ако говоря на компютъра, там отгоре ще ми върви с не знам и аз колко, сил минус FPS. Затова може да не го чувате много добре, но на моя компютър ще говоря от него. Просто компютъра не може да понесе да снимам, да играя и да говоря. Аз имам тук айрон. Затова се извинявам, че не го чувате. Това го казвам за това, че... Това го казвам за това, че вчера снимах клип и забравих, че... и го гледах по-скоро. И... беше... и... го трето всеки път и го забравям. Не се чуваше. Не, в момента се чуваше, ама слабо. Затова ще пробвам е така. Хора, надявам се да ме чувате. Ей, бе, говори. Ето, чува се идеално. Отгоре гледам на бандикама и почти до край стигам аз. Аз се чувам идеално и ти. Че да кажем малко. Да, чувам се, окей. Не се чува така силно. Добре, хора, надявам се в момента да се чувам силно. Защото сестра ми спи и говори тихо. Добре, аз закупах в този дърт, както го наричам. До всеки. Да. Сега става и вече почвам. Да, хора, епизодът е почти на завършване с 2 скелета. Да. И паяците. И още 3 скелета да дойдат. И зомбито. Това зомби откъде ме виде, бе? Как си зомбито? Чудо е. И отзад ме нападат, и малко иде. Мали и тук малко. Добре, лагна. И хора, не искаш да кача няколко клипа продължение. Добре, тъпто зомби малко. Към 7-8 часа ще има още. Да. И хора, да, това бях аз, Gameplay TV. Сме... Да, и чао!